Ние продължаваме темата за лечението на дечица с конна терапия. У нас има не по-малко от 20 000 деца с различни видове увреждания и заболявания, при които може да се постигне подобрение с подходяща рехабилитация, но страната ни изостава сериозно в тази област. Повече за конната терапия и възможностите за лечение ще научим от Ивелина Николова, която вече е в конната база. Здравей, Иве! Какво е времето при теб? Добро утро! Тук на манежа, където се намираме ние, времето е страхотно и сега наистина ще покажем един начин за едни млади хора, които са решили да помагат на деца именно в затруднено физическо състояние. При нас е Ния Ангелова, която е кинезитерапевт към фондация Ангелски стъпки, и Димана Колева, която е менеджер на конната база. Тук здравейте! Здравейте! Кажете ни по какъв начин именно тази терапия помага на децата в затруднено физическо състояние? Тази терапия е изключително полезна за деца с различни видове увреждания, като се започне от детска церебрална парализа, синдром на Даун, аутизъм, тежки малформации. При нас тук е бубето. Какво е нейното заболяване и от колко време тя всъщност идва при вас и прилага тази терапия? Тя е от по-скоро при нас. Имаме около 6 дечица, с които се занимаваме 2 пъти седмично. Бубето има детска церебрална парализа, която е в така по-лека форма, тъй като имаме и деца с по-тежки заболявания, които доста по-трудно се качват на коня, слизат и правиме различни видове терапии, в зависимост от заболяването на детето. Сега ще я попитаме и нея, харесва ли ти, когато си на кончето и яздиш? Да, много обичам. Много обичаш. Знаеш ли как се казва твоя кон? Винето. Точно така. Да ни кажеш, Димана, какво е особеното, за да може едно дете да се качи на коня? Има ли трудности? С какво се сблъсквате вие, за да може да се осъществява тази терапия? Да, за да провеждаме хипотерапията, се нуждаеме от една специална рампа, с която децата се качват много по-лесно. Инак в момента това го правиме с Ния, но тъй като сме жени, ни е много трудно. Тоест на ръце вие трябва да я качите? Да, и това е една от целите на фондацията, да набере средства, за да можем да оборудваме центъра по хипотерапия тук на конната база в Божурище. Нека сега да направим и нашето кръгче, за което бяхме говорили, и да ни каже също с Ния как коня излъчва ли нещо, което допринася за лечение? Конят има по-висока температура от човешката, което допринася за релаксация на мускулатурата, и това е един естествен топлинен ефект. По този начин спастичната мускулатура на децата, които са с тежки заболявания, се отпуска, релаксира, и по този начин те извършват различни движения и различни рехабилитационни програми върху самото седло, което всъщност е по-различно от нормалното. И по време на ходом от гръбът на конят се изпращат между 90 и 110 импулса, които допринасят за нормалното ходене на детето, и всъщност ходът при конят е еднозначен с нормалното човешко ходене. Можем ли да кажем при кои заболявания се повлиява най-добре, въпреки краткото време, от което се прилага тук в България, специално в София? Най-добре се прилага, има така положителен ефект при по-леките форми на детска церебрална парализа, на аутизъм, тъй като децата там са така доста вглъбени в себе си, а пък конят носи една радост на детето. То много по-бързо се интегрира и много по-добре го възприема. Самият кон Димана, той какъв е? Трябва ли да е специално обучен? Кой го язди по принцип? Коня трябва да отговаря на определени изисквания, той трябва да е много кротък, да е свикнал с деца, тъй като тук това е номер 1, сигурността на децата, и това е нашето пони, което принципно работи с деца и е много кротко, и когато се качват особено децата от терапията, той става още по-спокоен и внимава за тях. Възможно ли е по някакъв начин от някоя реакция на самото дете той да стане агресивен или да се разбуни нещо? Принципно тези, които са свикнали с деца, знаят, че не трябва да реагират така. Ако коня не е специално обучен, е възможно. Възможно да ни кажеш другото, което е в България, прилага ли се правилно тази терапия? Само в София ли е или и в други градове?
В България се прилага тази терапия, този вид терапия, но целта на нашата фондация и на кампанията, която организираме събота и неделя, тази събота и неделя, Аз съм твоят ангел, е точно за създаването на такъв център, който е специализиран за хипотерапия. В България има центрове, но те не са оборудвани достатъчно. Те прилагат терапията, но тя не е напълно завършена. Можем ли да кажем родителите на тези деца, които се обръщат именно към тази терапия, да бъдат по-внимателни и да внимават всъщност къде си оставят своите деца? Дали има рискове? Те си преценяват. Много е трудно положението и на тези родители, тъй като те са затруднени финансово. Пък хипотерапията не се плаща от здравната каса, няма клинична пътека. И това са едни от проблемите, които са свързани с родителите, с лечението на дечицата. Сега тук при нас е и майката на бубето Йорданка, която ще попитаме. Това е наистина сериозен проблем. Вие, когато се сблъскахте с него, знаехте ли всъщност колко дълго ще продължи лечението и ще ви е необходимо, за да се възстановява по-добре вашето дете? На мен ми беше казано, когато се роди и се установи диагнозата, че детето никога няма да проходи, няма да проговори, въобще ще остане труп до края на живота си. Това бяха прогнозите на докторите. Но в последствие с много работа, естествено, терапия, спорт, плуване, езда, гимнастика. Вие не сте се отказали. Виждате в какво състояние детето може да ходи на училище, въобще всичко е наред. Защо се обърнахте точно към конната езда и как разбрахте? Чела съм много, че ездата и плуването са двата спорта, които специално за това заболяване са много важни и помагат. И за това. Доволна ли сте от резултатите? Виждате ли при самата нея задоволството, когато се върне вкъщи след ездата? Разбира се, с такова желание идва тук, че просто много е доволна и наистина има резултати. Детето се промени и психически, и физически въобще. Много добре въздейства. И сега последно към двете дами, да ни кажете в събота и неделя, може ли хора, които да искат да дойдат да ви помогнат с нещо и с какво всъщност? Ние сме се събрали един млад екип, правиме тази кампания "Аз съм твоят ангел". Тя ще бъде на конно-спортна база Генерал Крум Лекарски в Божурище, събота и неделя от 10 до 17 часа. Ще има много изненади, ще има един хубав коледен базар. И ще има деца всъщност, които ще покажете как се прави това. Да, ще има деца, които ще покажем как се прави хипотерапията. Също така ще има и езда, всеки ще може да се качи. Добре, децата на благодаря поните. ви. Така в събота и неделя тук ще бъде доста интересно и ако искате да помогнете и всъщност да разберете за проблемите именно на тези деца, които показват чудесни резултати след конната езда, може да дойдете тук. Благодарим и те, Иве. Успешно лечение пожелаваме на децата и приятно общуване с животните.